Здравейте, сега ще ви покажа как да се направите тоалетна. Първо трябва да се вземете от шопа. Трябва да се вземете един казан. Просто вземате един казан и го поставяте ето така. И тук копаете дупка и слагате под този казан един стики пистън. Така, стики пистън е готов и до него слагате редстоун. След това копаете още една дупка от другата страна и слагате под този стики пистън, слагате един чернокамен ретранслатор. Ето това. Слагате тук, така. И тук започвате с редстоуна. Така и тук започвате една дупка да копаете 3 на 3. 1, 2, 3. Така, копаете ето така. От друга страна правите същото. Ето така. След това вземаме един обикновен пистън и го слагаме ето така. От друга страна също. И тук слагаме едно купче, каквото искате. И тук трябва да сложим едно казанче, няма значение от коя страна. И ето тук тази дупка трябва да сложим чернокаменна факла. Тук също. Така. Слагате редстоун. Слагате чернокаменен транслатор и свързвате всичко с редстоун. Ето така. Сега да ги напълним с вода. И след това трябва да вземем плочка и така да обграждаме всичко в плочки. Забравих тук да сложа айсточа, затова не е станало. Така, ето. Така. И тук започваме да правим всичко в плочки до ето тук. Така. След това правим и зад това. Ето така. И тук ще ни трябват някакви купчета да закрием тоалетната. Така. Закриваме я. След това вземаме един бутон. Така. И го поставяме ето тук. И точно където е бутона, отзади дърпате едно купче. И по него пускате редстоун. И го свързвате ето тук. След това, когато дойдете тук и натиснете бутона, вашата тоалетна работи.
Това беше клипът.